Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате предаването Фотосесия по TV7, което гостува на морската ни столица Варна. Фотосесия има за цел да открие новоизгряващи фотомодели и да им предостави кариера. Екипът ни има на разположение 26 предавания, за да ги намери. Аз съм водещата Ирена Онтева и сега ще ви припомня какво се случи в първото ни предаване. Сутринта бе кошмарна за нашите модели, защото екипът ни ги събуди в 6 часа. Но да не забравяме, че ги чака работа и фотографите и нашите техници вече подготвяха терените за снимки. Какво им каза Мис България? Вижте разговора на участниците с нея.
Здравейте, момичета! Надявам се, че ранното ставане не ви се отразило много зле. И повечето от вас са свикнали, ако не са, ще трябва да свикват, защото това е една от жертвите. Жертва, силно казвам, но все пак е едно от нещата, с които един модел трябва да се съобразява. Тук сте, защото сте селектирани сред много други момичета. И аз съм убедена, че всяка една от вас има своето блестящо бъдеще. В това ново предаване фотосесия всяка една от вас може да получи уникален шанс за развитие. Сесиите, които ще бъдат направени с вас, ще могат да бъдат много полезни за вашите букове. Както видяхте вчера, когато дойдохте тук, журито искаше да погледне ваши снимки. Тези, които ще ви бъдат направени сега, ще бъдат много полезни за вашата работа за бъдеще, тъй като ще бъдат професионално направени. Аз съм убедена, че и в крайна сте много доволни от резултата, а и не само вие, всички хора, които ще работят тук с вас. Момичето, което ще продължи напред, всъщност ще има един наистина така реален, огромен шанс за много добро бъдеще, стига наистина да го поиска. Лишенията ще стават все повече и повече, но един модел наистина знае какво иска, готов е да даде всичко от себе си, да се лиши от нещата, с които е свикнал по принцип, или поне от малка част от тях. Аз ви пожелавам много успех. Надявам се всяка една от вас да се представи по най-добрия начин, да осъзнае всъщност какъв огромен шанс получава чрез това предаване и в крайна сметка резултатите, на които ще видите, да са нещо, с което ще се гордеете. Аз съм убедена в това, тъй като вие сте наистина много красиви момичета и знам, че през тези 2 дни с хората от предаването ви предстои и много забавление, и много работа, но ще бъдат 2 незабравими дни за вас. И в крайна сметка, когато се тръгвате от тук, всяка една от вас ще е с много нови снимки, които всъщност ще са нейното начало като един професионален модел. Пожелавам ви успех! Поредната фотосесия е много специална. Скъпи дрехи, кожени палта, изобщо стилна работа. Снимахме 2 участнички наведнъж. Оказа се доста интересно. Първата е Роксана, а втората е Деси. И двете са от Варна. Да започваме фотосесията. A brand new condition. So please don't be fooled, 'cause I've been all over the world searching for a love like you. So I'm going to let you know I can't afford to lose you. You are the light. I've been waiting for you all my life. Tonight, the night, ooh, make my wish come true tonight.
Тук до мен е Деница Александрова. Здравей, Дени. Здрасти. Как си? Как се чувстваш? Добре. Чудесно. Малко уморена, предполагам. Доста уморена съм. Аз бях свидетел на част от фотосесията, която направи на центъра на Варна. Айде ти разкажи малко повече. Ами беше студеничко, обаче добре, че бяхме с палтата, които доста не стоплиха. Имаше така емоции, добре беше. Хареса имахте ли зрители? Мене ме интересува. Събрали се тълпа? Имаше доста. Направихте една атракция във Варна? Да. Значи не само лятото е атракция. И зимата става. Чудесно. А доволна ли си от фотосесията? Успя ли да я видиш? Все още не съм я видяла, но надявам се, че съм си представила добре, пък и ми е за първи път. Да, съм свидетел, че ти даде всичко от себе си и се представи наистина на ниво полупрофесионален модел, бих могла да кажа. Малко се притеснявах, но нормално е според мен. Добре се справи според мен. Зрителите ще имат възможност да видят. А другото, което искам да те попитам е, мислиш ли да се занимаваш с мода? Изобщо, помогнахме ли ти ние да направиш своя избор? Ами, винаги съм искала в тази сфера да се развивам. И до някаква степен вие ми дадахте ръка по този начин. Рамо направо. Да, рамо. Се надявам, че ще се получи нещо. Пожелавам ти успехи за напред. Мерси. Благодаря и аз. Тук до мен е Роксана Кирилова, една от най-предизвикателните участнички. Здравей, Рокси! Здравей! Как си? Много добре. Чудесно се чувстваш тук на тези кожи? Да. Как ти отиват само? Я разкажи за фотосесията с Деница. Аз бях там, но ти разкажи. Ами, първото, което беше много уморително. 12 часа снимаме. А кое беше по-уморително? Студа или момчетата, които ви партнираха? Я си признай. Студа. А доста интересно стана с момчетата. Ами, взехме ги от улицата. Да, от улицата, да. Те сами си дойдоха, момчетата, като видяха. Да. Имаше доста публика, май само те се престрашиха да се присъединят. Да. Върви натам. Главата обърни се трябва. Ти ще ми кажеш. Добре. Аз ще държа. Да, само го. Ти оттам. Още малко. Още ли? Прегресвал съм? Ето става на няма поне. Това нещо. Добре, само момент. Окей. Ето така е добре. Няма да видим. Защото и на носа точно изсветиш. Така, след не, извиняй, да сложим горе, тук после ще ги. Тук върху тази път после ще ги направя. Нека да има малко.
Maltiga Bay.